Сега се събудихме, говорихме с Абдул, Абдул ще направи с кола. Като цяло, чакам всеки момент, ще ни прати кола до тук, но преди това трябва да направя кардиото. И тази сутрин изглежда много... Свърлих водите, ако ще спи 2 чая преди легна спа. Та, в момента ще видите какво правя всяка сутрин приятел на кардио, какво пия, какво вземам и така нататък. Първото нещо, хормон. Слагам 4 единици на ден, 2 сутрин, 2 вечер. Той става буквално за секунди. Това, което правя, 60 микрограма кремотерапия сутрин при кардиото. Пия витамин С, да изхвърля още малко вода по време на кардио. Използвам като диуретик. Пия илхимбин 15 мг. Т4, тръгне хормон. И това, което го правя, аз не трябва да го правите. В смисъл, забранявам да го правя това нещо. Това го правя аз. Все пак съм професионален спортист. На други схеми сме други неща правим, не е нужно да го копирате, няма да получите същия ефект, който получавам аз, всичко е направено с замисъл да го правим по това начин. И друг нещо, което се прави едно кафе, в случая съм взел някакво разтворимо на дезо. Те това разтворимо, ще направя едно кафе и ще си добавя малко от това бъдненово мляко. Стакнал съм се догоре с ефедрин и го използвам като фатбърнер сутрин при тренировка. Стимуланти по-точно, доста голям стимулант и ми помага мол, направо ме вдига в космоса. При всичко правя, разделям го сутрин и вечер, но в този случай, т.е. сутрин при тренировка и вечер след при тренировката ми, разделям ампулата, понеже е силничък, но аз съм свикнал на такива стимуланти и го вземам в момента наведнъж, целя преди кардио и после при тренировка спия нещото на бустер, на малко повече кофеин или нещо такова. Но сутрин ми трябва нещо да ме вдигне, имаме 45 минути кардио. Нямам си дирал, топа имаме много, нямам си дирал вода, което е много гадно за Дубай. Аз заспах 4, събудих ми съм 10, пак сме на 5-6 часа сън, нямам проблем, действаме, защото днес имаме доста работи, не сме си взели сим карти, кола ще ми осигурят сега, храна трябва да се купи, още понеже вчера поръчах примерно rice flour, който ще е крима в райса, който ще използвам. Някакъв хляб взех бейсиките, взех яйца, взех паржур, нормални неща, които ми трябва, но има неща все още, които трябва да взема. До тогава ще си чакаме колата. Така че това е сутринта. Това е. Това е. Ми, общо взето, кой е зал? Не мисля, че който трябва. Това е залата в Тела, Airbnb-то ни. И имаме машини, имаме 5-6 пътеки, колела, всичко има цяло, има и тежести. Перфектно е да се направя стрешно кардио и малко горем. Разбрали сме се за дула, правя кардио, отивам, закусвам, нагласим и храната и отивам и към The Dungeon Gym. Там ще тренирам и по-късно, но днес първо трябва да правя други неща при тренировките. Така че трябва да си пил само пътека, защото тя са много странни пътеки. One eternity later. Напълвали сме. Приключваме с карата, ти беше. И сега малко корем. Въобще така изглеждам след 45 минути кардио. Кава ми казва да правя, ако искам повече крачки, по-малко крачки, т.е. в момента съм на 10 лей крачка. Не ходи някаква активност, ако си следи 10 лей крачки за около 400-500 калории изгорени през деня. Казва ми да правя около 14-14, ама аз му казах, че просто не правя толкова крачки, защото мрази. И съм се снимал кардио на 10 минути повече. И т.е. де факто без да правя 35 минути кардио, правя 45 минути кардио и по-малко крачка, което е същия работа. Просто харесвам да го свърша кардио и да съм готов с него и да не го мисля. Цял ден мога да скучам, защото да, досадно е да вървиш постоянно, просто и да е джещер ми е супер. И да, сега ще направим две упражнения за корем. Това, което аз правя, почти тренирам всеки ден, защото няма какво стане. Няма такъв мит като разширяват се талия от трениране на корем, няма как да стане да се разшири талията. Освен ако не тренирате костите, мускули, страничните. И тези мускули, за да ги разширите, трябва да ги убити от тренировки. Съответно, те разтъчват за мускул. Обаче през тълга се тренирате, заздравява ядрото, от ядрото
ще имате по-голяма сила на плек, ще имате по-голяма сила на тяга, ще имате по-голяма сила на преси, ще е по-сейф за тялото ви, за кръста ви. Всякакви бенефити има. Бях спрямо една година да тренирам корем, беше най-вредната грешка в живота ми, мисля, че тогава ми се появи хернията, която оперирах и в момента го правя редовно, може би всеки ден, ако не през ден, и правя две упражнения. Главно имаме горна част, долна част. Просто не го усложнявайте, ако ви е скучно да правите едно и също, да, може да променяте, ама това, което аз правя, просто правя молитва с въже за горната част и правя повдигане на крака от вис за долната част. Това е. Правя някакво на 5 серии по 20-25 повторения на всяко упражнение и по 15 минути мине тренировката, например. Това не отнема толкова време, в същия момент сещам как цялото ми тяло е по-здраво и по-стабилно, само от здрав прием на преса, така че тренирайте си преса, това е много важно. На флекс частта от упражнение, даже още малко смисъл. Когато използвам само тази част тук, без да стречвам догоре, долу стречвам, усещам най-добра контракция в коремната мускула. Ако почна добре стречвам, губя mind muscle connection, докато тук постоянно държа мускула под напрежение и не го отпускам за момент. Докато ако трябва да стречвам догоре, трябва да се отпусна малко или много корема, за да стане този пълен стреч, което ми е ненужно и не го усещам добре. Не ги правя супер серии по принцип, ама сега ще ги направя супер серии, да стане по-бързо, защото трябва да изчезваме. Напредвам из времето, че се става 12 без 10, а деня още не започва. Коста, кардио, дан. В момента закусваме, оправяме храната, изчезваме. Това, което имам за закуска е 100 грама пържола, телешка, 2 цели яйца, едно яйце дали 2 жълтъка. И имам 100 грама хляб сутрин. Това са 3 фили, I guess. Ще трябва точно. Някак да мисля на грам. На това ще му добавя този Red Hot Wings сос, който много обичам. И табаско, защото обичам люто. Тази закуска около 400-500 калории имам. Тя в момента в тренировъчни са 3300 калории. Почивни съм на 2900, нещо такова, но много бързо почвам да дропвам с килограми, което е супер. Въпреки това храната ми е още висока, за мен това е висока храна в момента. Предположение, че миналата година бяхме паднали до 1300-1600 калории, което беше тормоз, но в момента е просто перфектно. Така че това отида долу в корема след малко, гласим другата храна за нея, която ще я покажа после и изчезвам. В момента само от... Добре, хафа. Стай ето. Пак сме ни. Присме ли залата? Нямам търпение вече, тренираме се. Между другото, Дуа е тренирал сутринта крака. И сега смееш прави гръб. Значи, сега ще обърнем малко на английски, защото срещаме се пак хора от Дубай и не са българи, така че някак говорим на български с тях. Ще коментирам колко са може на български между коцняме, ама разговор с тях ще е на английски и ще сложим субтитри към това, така че ще има субтитри за тези, които искат да гледат и тази част, която ще е интересна, защото те тренират много интересно тези момчета, те тренират full body. Реално не знам дали всеки ден тренират full body, сега той ще обясни точно пред камерата какво правят, но доколкото знам от Калам, Абдула и неговия и момчето, което той коучва, Едуард, който е много як, Рони Колман Genetics, тренират full body и е много интересно, защото в един ден правят примерно две упражнения за крака, едно упражнение за гърди, едно упражнение за гръб. Много интересно и ще ми е
Както на мен ще ми, даже на мен ще ми е интересно и на ваше според мен ще ви е интересно да чуем какво точно представлява този full body workout split и защо работи толкова добре. Леко топло. Леко е топло, брат, леко е топло. И слънцето ме пече топсен централно. Ти, да. Просе. How to get inside. Това е залата. Това е the dungeon. Се прави климов райса. Това ще ми е при workout-а. Съдя се малко. The food is still there in the morning. Valentin, finally in Dubai. After 4 years. Yeah, we actually met 4 years ago in Bucharest. We competed in the same show, Classic Physique. Yeah. And now he is one of the best coaches here. I'm a fan of his coaching methods. Yeah. And I just wanted to share with you guys a thing that they do. And this is something amazing, truly amazing for me, because we haven't done it, I haven't done it, I've never knew about it, and that's full body workouts for a bodybuilding competition, for preparing for a show. The funny thing is that Durian Yates started with full body. No, okay. Yeah, and then he slowly went to doing upper lower, mm-hmm. and then slowly went to the bro split. But okay. For me, it really comes down to the level of, the level you are in bodybuilding. I would say full body is more for amateur, first year being pro, yeah. and then the moment you start developing your full body and yeah. you just want to focus on fine-tuning your body, I would say do the more pro split. Or but it really comes, I can finalize everything in one sentence, do whatever makes you feel better. Well, yeah, basically. Yeah, if full body gives you adherence, then just go with full body. If you love doing pro split, then just do whatever makes but you feel But by full body, he means like one or two exercises per muscle group. Yeah, yeah. So what do I like about it is recovery is from what I've seen, recovery is way better because we only tend to smash that one muscle once a day and then we have a good 24 hours to recover from that. And then the intensity putting into that work, like mentally you say, I have one chest or one push movement and I'm going to give it my all. So it's either going all out or not. Yeah, going out. Yeah. So this makes a big difference. And then if you do, let's say a push day and then you start doing, a Smith incline, you're gonna put a lot of intensity there and then going into your last push movement, you will feel that your elbows are starting to, or your body starting to fatigue. It really comes back down to the person's recovery, but the amount of power you're gonna put in the first workout won't equal to the last workout. So taking those four exercises that you do in one day and put it throughout the week, and then you can do 100%. Makes sense. Yeah. I'm so curious to try this thing. We will. We'll film it too. We're gonna film it. I just want to try one day. I'll be here for a month, so I have to give it a go. Yeah. I'm just curious because I have so much power in every single body part of mine. It's gonna be interesting to do everything in one day, just a little bit of. And I've seen, for sure, I follow Valentino on Instagram. I've seen the way he pushes and trains. He has a lot of strength. This strength for sure will be doubled on a full body split. Yeah, makes sense. Yeah. Makes sense because Because you're gonna give it your all in just one exercise. Just one exercise. Yeah. Yes, by the end of the day you're gonna be dead. Yeah. Because like your full body has worked. Yeah. But then coming next day and then adapting to that certain fatigue, it's gonna be good. How many working sets you're usually now doing? Now it depends to the person's body. So let's say that you have great legs, I'm gonna do less volume on legs, mm-hmm. then I'm gonna put more like volume on arms, let's say, or back. Okay. So yeah, we'll do, let's say, a good one or two working sets of legs or hamstring, dominant today, and then going to upper body, yeah. I'm gonna do one push movement, because maybe your shoulders are dominant, mm. and then I'm gonna do
three or four working sets for back. Okay. So then I'm trying to distribute the volume of training to where weak points are. Yeah. Got it. Makes sense. Makes perfect sense. And yeah, who doesn't say this? I can't say it doesn't work. I can see it works. Mm. You and the guy he's coaching, because he's coach here, for me, is like one of the best here in the United Arab Emirates. But it works, and it works on him as well. Yeah, yeah. So it's proven. He said that 90% of the gym trains that way, so that makes sense. And this is, by the way, we're in dungeon. This is his gym. It fits your macros. Yeah, it's my favorite. Right? So if you guys are here, just this place is this proper bodybuilding gym. This is bodybuilding. This is what we love. As you can hear, there's no music. Just metal plates. Grunts. That's it. So yeah, make sure you visit. We're gonna have a workout coming in tomorrow. Probably tomorrow. And many more, because I'm here for a month, so we're gonna really. And I'm very flexible, so probably we're gonna do a shoulder and arms with Valentin, and then Valentin is gonna try our protocol. And see, yeah, I'm gonna try. We'll see who survives. For sure. Yeah. All right. Please just go. Тъй, днеска ще тренираме сами. Днеска ще тренираме сами гръб. А утре ще тренирам с Абдула, ще тренираме ръце и рамена. И мисля, че другата седмица ще правим футбол разпит, за който говорихме по-рано. Да го пробвам и аз как е, защото ми звучи много интересно. Днеска правим 1, 2, 3, 4. Имаме 4 упражнения за гръб, 2 за рамена и 1 за трицепс. Така че започваме с някакъв пулдаун, да загреем хубаво латисимуса, после ще правим тибар рол или някакъв друг рол, какъвто има в залата, понеже тук еквипментът е просто брутален, има брутални уреди тук. Оттам минаваме нещо за mid-back bias, някакво гребане пак с неутрален хват. Съответно после вече правим едно упражнение за задно рамо, едно за средно. Утре пак ще тренираме на малко такова. Футбол разпит. Нали така беше? Всеки ден, мускулната група. Почваме с някоя мачета за водал. Има една много хубава, в момента е заета. Ще им дали освобождавам чето, мисля, че е освобода. Скачаме. Една, също за мен е най-хубавата подал машина. Ъгъла, по който се движи, държа перфектно латисимуса. И в момента контракшън, на който го усещам, е просто перфектен теч. Започвам с Уизър, мога да затворя хубава латисимусите. И след това минаваме към по-базови силни движения, като рол с тибар, или както казах, някакъв вид рол. Сега, първо упражнение. Правим стрейт сетове тук. Няма да правим фидери, тежки работни и пак офит. Тук правим 3 тежки стрейт сета. Реп рейндж 8 до 12, зависи от тежестта. Сега ще видя как са ми тези килограми. Ако направя 8+, ще сложа малко повече, да направя до 8. Но да, тук я правим 3 стрейт сета, да навлезе хубаво кръв в лъцимус. Минаваме към второ упражнение, което ще бъде нормален барбел рол. Аз съм много фен на барбел рол, да, още от едно време. Винаги съм си ги правил, никога не съм ги махнал с питане. Правя Dorian Yates рол. Тип малко по-изправен. И с които съм горе, сега на това лекото не е, но на по-тежки килограми малко е по-изправен. И ако искате да имате това density, това тикнес в гърба, ролове, нищо не работи в тях, нищо. И то с упълна тежест. Затова се придържам към гребене с лост. Просто за мен е работил най-добре, през годините. Тук правим две работни серии. Тежка е така. Леко, правя още тежест.
ще дигнем до 180. Това е тежката серия при направен баков. 180, 5, 9, зависи. Сега пътували сме. Сила. Имам днеска, ще видим как е. Това е долен яйце, както виждате, което е по-тежко. Гледам да правя макс стреч надолу, обаче при издърпването тялото ми стои по-горе. По-така е неутрална позиция тук. Тъй, по принцип, при сега правим T-bar row. Пак една много по-тежко базово упражнение. Но в момента е заето, така че ще направим тази машина. Като тук ще правим по-леко със сърдиците и базовото тежко ще го оставим последното упражнение реално. Идеята беше да направим още едно базово тежко, да изпомпим тук. Ама ще направим брат, че изпомпим малко и почне да направим базово тежко. Няма проблем. Следно упражнение за гръб. Правим T-bar row с облегалка. Да, тук трябваше да размених двете упражнения, защото беше заето. Така че сами малко тегало тук, преди да правя повече от 80, ама не мога сега. Не ми позволява капацитето. И две работни серии, той беше първата, още една. След това имаме две упражнения на задно рамо. Едно за трицепси. Упражнение номер, я за не знам кой, май 6. Почваме средно рамо, 3 серии, стрейт серии. За средно рамо, какво правим, подигане на кабел. Встрани, днеска няма използвам дъмбел, днеска ще използвам кабел. И двете ги усещам еднакво добре. Винаги съм се придържал към дъмбел, но в момента ще правим малко кабел. Съответно имам и къв, къвът стои тука. Не държим тежестта с пръсти. Тоест изолираме повече средното рамо, защото когато имаме хват някъде, имаме много натоварена предмишница. Това е идеята с къфа. Слагаме тук, за да бутаме изцяло средно рамо и да махаме напрежението на предмишницата. Ще направим това и след това ще направим едно упражнение за задно рамо. И едно упражнение за трицепс. Трицепс е на упражнение. Като цяло, утре ще тренираме по план с Абдула, ще тренираме ръце и рамена, така че реших да не си обвивам толкова нито ръцете, нито рамената днес. Ще направя просто една-две работни серии, защото да оставя вътък за утре. Все пак, аз съм и 13 седмици при занятие, възстановяването ми вече не е същото. Той е в офсизън, вярвам, или в така подобряваща фаза, където мога да се позволя да правя каквото си, обаче аз малко трябва да внимавам. Защото възстановяването ми е съвсем различно. Храната ми е ниска. Така че да.
Коста. Много тежък ден. Часа е 10:30. Излязохме на пазарувахме, направихме грошери рън пак. И в момента си ям предпоследното хранене, което е оризов грис с малко берета, черен шоколад и протеин. Нямам протеин, трябва да се поръчам протеин, така че за сега си взех някаква дозичка. И да, общо взето, много дълъг ден, много сме уморени, така че този клип ще приключи тук. Това е втора част от този влог. И това е всъщност, вече искаме да почиваме, малко да отдъхнем, защото има още някои неща, не сме ги решили. Да, трябва ни още някой ден да ги направим, така че да, това е за сега. И благодаря ви, че гледахте, ще се видим в следващите дни.